И тази година участвахме в годишните награди на Българския форум на бизнес лидерите, защото ЧЕЗ е отговорен бизнес. Наградата ни донесе много отговорности, много задължения, много позитивна енергия и хубави емоции за целия екип. Да заповядат повече конкуренция ще донесе до повече принос за нашето общество. Отговорният бизнес в България е вече повече от безотговорния.